Уважаеми зрители, Миглена Ангелова. Здравейте! Темата днес е не на насилието в училище. Срещу мен е Красимир Калпаков. Той е психолог. До него е Християна Тодорова. Тя е координатор. Другите специално поканени гости до мен в студиото са Ивомир Димчев. Той е секретар на фондация Галатея. Величка Николова е директор на 144-то училище Народни водители в София. Огнян Димов е психоаналитик. В студиото са Елена Карпачева. Тя е педагогически съветник в 73-то училище в София. И Людмил Иванов. Той е кмет на квартал Лозенец. Любомил Иванов, извинявайте и вие. Благодаря ви, че сте тук. Господин Димов, вие сте член на Европейската психоаналитична асоциация и практикувате и в България, и във Франция. Мен ми се иска, тъй като когато не пътува човек много в чужбина, смята, че само негово трасе е определен вид треска и е склонен да хиперболизира проблемите в собствената си страна. Затова използвам случая да ви попитам как са с агресията учениците във Франция. Има ли агресия там или само при нас? Агресията е на лице. Според мен това идва от факта, че въобще идентичността е поставена под въпрос. Социалната идентичност, а оттам и личната идентичност. Значи, идентичността, социалната на кого? Социалната идентичност на съвременното общество. Значи, един французин, ако го питате, примерно, с какво се гордееш, той ще ви отговори в повечето случаи. Имаше една анкета, над 80%, гордее се с Наполеон. Самия факт, че търсим някакви репери в миналото, вече означава, че нещо в настоящето не достига. Като допуснем и като прибавим това, че говорим за глобализация, за размиване на всякакви национални, етнически граници, проблема е на лице. От друга страна, Франция е една многонационална страна. Проблема, разбира се, идва най-вече от етническите групи, които... Значи парадоксът при тях се изразява в следното. Те са французи, те са родени във Франция, техните родители са се били за Франция, а същевременно те не са приети като французи абсолютно и навсякъде. Дори повечето от тях нямат все още френска националност. Тоест не са интегрирани? Или себе си не усещат като такива? Себе си не усещат. И вие представяте ли си какъв е проблема, примерно, на един алжирец, чието родители са арки, да не навлизаме много в историята, който се интересува, може да види. Значи той не може да се върне в Алжир, защото има смъртна присъда обявена към него. А същевременно родителите му са прекарали целия си живот в една малка стаечка. След 40 години работа, въпреки обещанието да станат пълноправни френски граждани, те все още нямат дори националност. Ами случая с Зидан, примерно, родителите на Зидан е повече от ясен. Така че, да, проблема не е само български. Това поражда агресия. Едно огромно напрежение. Да, една фрустрация, която е екзистенциална, фрустрация на идентичността. Отделно, като добавим търсенето на личностна идентичност, на сексуална идентичност. Съвременният, модерният човек поставя под въпрос всичко това, което е свързано с мъжествеността, женствеността. Жената, и слава Богу, вече не е жената, която стои у дома, готви, пере, чисти и търпи всичко. Съвременната жена е нещо много по-активно. Такива периоди в социалната сфера наблюдават ли се, циклични ли са, или просто в момента сме в някакъв вид преход? Много хубав въпрос. Разбира се, циклични са. Това е, ако погледнем нещата от една по-глобална позиция. Това е било и се е случвало до сега в човешката история. Проблем на поколенията или на съвремието? Проблем на съвремието. Как да кажа, въпросът е много дълъг, но освен всичко останало, едно класическо общество, което издигаше в култ идеала, красотата, доброто, хуманизма, съвременния човек. Да, защото в несъзнаваното, и всеки един от нас го знае, и го е чувствал, и го е потискал, ние не сме само добри, не сме само прекрасни, не сме само съвършени. Имаме и тъмна страна, която трябва да владеем. Как я владеем? И която ни подсказва за себе си. И как ни учат в училище да я владеем, нали? И как ни учат в училище да я владеем, да. Как е образователната система във Франция? Само още. Това ви питам за Франция и идваме в България. Да, в какъв смисъл, как е? Ами, при нас какво говорим обикновено? Нашата образователна система е в разруха, нашите учители не се справят с това, което им е на главата, защото са много проблемите. Някаква реформа, уж, според мен, пълно безхаберие държавно. Никаква реформа не се нарича това. Но
Така си обясняваме процесите в България. Може би просто имаме ново поколение хора, може би просто имаме ново време, може би просто бъдещето по-скоро така ни дърпа за полите и напомня, че трябва много неща да променим в себе си и в образователните системи по света. Може би сме просто част от този процес. Точно така. Значи, проблема, според мен, от един чисто психоаналитичен аспект, проблема за насилието идва от неспособността на съвременния човек да символизира света чрез език. Тоест, погледнете начина, по който, примерно, хип-хоп, рапери и така нататък, начина, по който те отправят своите думи към света, това са ясни, кратки фрази, в които липсва метафората. Няма да забравя един мой пациент във Франция, който е бил от това поколение и поколението на преход, т.е. юношите, които, значи, това е другия въпрос, доколко това е възраст, това е между детството и зрелостта. И той изразява по този начин своя протест към заобикалящия го свят. И дори е поставил под въпрос самия свят, който го заобикаля. Няма да забравя, когато той пред мен сподели колко големи трудности е имал с намирането на работа, с създаването на семейство. И въпреки всичко, когато приема тези предизвикателства на културата, в един момент вижда и забелязва, че неговия син има същите проблеми, по същия начин се отнася към света и единствената му молба беше: моля ви, кажете му да не прави това, което аз съм правил, да не се отнася по този начин към света, както аз съм се отнасял, да се научи да символизира света, т.е. да разбере, че има неща, които не се казват, които изграждат вътрешния ни свят, които са в основата на нашата интимност. Леле, мамо. Като знам колко сме добре с символите и ние. И с метафорите. И с метафорите, и с символите.